Над Черноморието в сряда ще се развива купесто дъждовна облачност, ще превали и прегърми. Вятърът ще е от северната четвърт до умерен. Минималната температура на въздуха във Варна ще бъде около 21 градуса, а максималната ще достигне 30. Ще превалява и в Добрич, Шумен, Русе и Бургас. Минималните температури на тези места ще са от 17 градуса в Шумен до 22 в Русе и Добрич, за Бургас 20, където пък максималната температура ще достигне 31 градуса. За Русе и Добрич максималната температура ще е около 30 градуса, а в Шумен 29. Температурата на морската вода е 27-28 градуса. Вълнението на морето ще бъде около 2 бала. В четвъртък във Варна максималната температура ще продължи да е около 30 градуса, ще има и облачни часове, но без валежи. В петък ще е слънчево с максимална температура 31 градуса. Слънчевото време ще се задържи в събота, като температурата ще бъде и с градус по-висока – 32.